Добре дошли, скъпи гости. Благодаря, че на мокра вечер да прочетете нашето... Ставаме книгата на Лариса Ангелова, белетристичната книга на Любов Настояние, която е издадена от Съюза на българските писатели, вестник Словото днес, и е към библиотека поколение. Тази година Съюза на писателите и вестника подеха тази инициатива. Дадем думата на Стоян Чубанов, актьор. Човек свиква с познатите неща около себе си, дори не ги забелязва, но дълбоко в подсъзнанието знае, че съществува. Така и с героите на автора. Те са онези познати от ежедневието ни и затова незабележими лица, изпълняващи своите функции в живота, необходими и важни във веригата, поддържаща нормалното функциониране на обществото. За житейски път се зави, няма как ще стиснем зъби, но след бури и тревоги заедно ще сме при Бога. Сякаш рошави връбчета в любимото гнездо. Думата да прочете още един разказ от книгата на Лариса. Сватята. Тук между нас е литературният критик Пенчо Черняев. Аз като литератор съм съпричастен предимно или повече към авторите, които не са всекидневно на рампата, не са под светлините на прожекторите, но тихо, отговорно и талантливо вършат литературното си дело. И един от примерите ми ще бъде Лариса Ангелова. Получи се книга нежна, на умен, даровит и търсещ автор. Характерен е още първият разказ, в който бедната безпарична студентка, която учи Софрони и си говори с възрожденския писател, и мислите им, макар през 3 столетия, се преливат и си кореспондират. Спирам. Искам да кажа на Лариса успех на книгата и да й пожелая също тъй резултатно изкачване на трудната, на каменистата, както би казал Георги Струмски, литературната техника. Благодаря. Сега да чуем Лариса Ангелова. Здравейте отново на всички. Понеже това наистина е една премиера, за която дълго се колебах дали изобщо да се състои, защото не съм уверена като автор, както каза господин Черняев. Аз съм от тези, които някъде работят по въпроса за литературата, без да са сигурни, че това, което правят, има някаква стойност и смисъл. Затова в този тетер, който част от моите приятели знаят, съм се записала разни мисли, защото не се притеснявам да знае какво да кажа на такъв сериал. Първо искам да ви благодаря, че ме върна. За мен е удоволствие да изгледа, защото с вас, независимо от това, че се чуваме, виждаме и корективираме по скайп и чакаме всеки ден постоянно. Добре е наистина да в атмосферата, която предлага и самата книжарница галерия и начинът, по който се представя самата книга. Това също съм
сестра-те нямаше такива много тя независимо от това каква форма. В момента, примерно, се интересувам повече от хора underground и фентази. И хората, които ме познават, биха се чудили, защото книгата, която повечето от вас вече са чели, ме представя една съвсем друга светлина. И тази книга, искам да ви кажа, че не е биографична, макар че са ми задавали много често въпроса, ти пишеш за хора, които работят в системата на туризма. Да, защото и аз съм работила в тази система. Са ми познати самите герои, психиката, начин на мислене, това какво би могло да се случи. И затова съм ги сложила условно в една обстановка, която ми е позната. Повечето от героите са измислени, те са събирателни образи и много малко биографични неща. Може би биография до някъде в първия траст на Софроний, тъй като и аз съм учила филология и съм чела Софроний в един период, който и аз се появях левчетата. Може би тук има някакво сходство. В повечето разкази се надявам на тези от вас, които ще ми направят първи или втори прочит, да открият и положителни мъжки образи, защото съм писала за мъже, както благодарение на Стоян чухме това много колоритни разкази, в които мъжете са ми двама виждаща сила. Това е, което исках да кажа. Ако вие имате някакви въпроси към мен, докато помислите, Виктор ми обещава още една от неговите прекрасни песни. Последна маршрутка, шалтера дръпва,